Здравейте на всички, които гледат и ще изгледат това видео до край. В него ще направя един нестандартен анализ на всичко, което се случи около Дара и участието на България в Евровизия 2026. В мои стари видеа вече съм коментирала неописуемия хейт, на който бе подложена Дара и песента й Бангаранга. Няма да ви оттекчавам отново с отвратителните писаници, които бълваха хейтъри ежедневно. Само ще вметна, че непосредствено преди самия конкурс, поради спада в букмекърските прогнози за шансовете на Дара въобще да влезе в първата десятка, родолюбци, пазители на родната култура, започнаха да се разграничават от нея и песента й. Интересно е дали след победата същите тези продължават да се разграничават или преминаха бариерата от другата страна. Няма да се ангажирам с проценти, но страната ни се раздели на три. На такива, които подкрепяха Дара от самото начало, такива, които хейтеха и продължиха да го правят след победата, но най-интересни бяха тези, които се обърнаха на 360 градуса и познаха и признаха победата й и уж много се зарадваха. Каналът ни бе един от малкото, ако не единственият, който подкрепяше Дара и нейното участие с песента Бангаранга от самото начало. След победата, български ютубъри се надпреварваха да трупат watch time на гърба на Дара и да обясняват как това, как онова, как не е хубаво да се мразим. А къде бяха, когато Дара и България се тресеше от гнусни коментари в социалните мрежи и се беше превърнала в национален проблем, че коментарите стигнаха и до излишните й килограми? Как ви се стори сега теглото и във Виена? Хареса ли ви вече? Наводиха се и хора, които си приписват заслуги за подготовката на Дара за Евровизия, като някакъв украински адвайзър, руски певец роден в България, чието имена не бяха споменати да са в екипа на Дара. Може би никой не вярваше в победата и в песента, та решиха да не се излагат, ако не дай си Боже не победи. Лично аз също бях скептична. Не защото не вярвам в таланта й, а защото ние българите нямаме самочувствието, че сме нещо пред света. Че сме една малка бедна държавица, която някой дори не знаят къде се намира на картата. Че кой ще гласува за една България, като има големи риби и прочие. Дара го направи. Дара накара светът да запее и затанцува Бангаранга. Дара накара хора по цял свят да тръпнат в очакване и да пищят от радост при обявяване на името България за победител. Дара разби със смазваща преднина опонента си и развя гордо българското знаме, победа толкова дълго очаквана и заслужена за България. Но защо докато светът ликува, в България хейтът не спира? Разбира се, хейтерите, които хейтиха и преди, продължават да обясняват как Евровизия е политизирана, как рекламира джендър идеологията, как България била спечелила, защото била приела еврото, как са й дали победата и сега ще ли да искат нещо голямо. Някои дори се притесняват кой щял да плаща сега сметката за организирането на Евровизия в България. Мили хора, не се притеснявайте. Щом страната ни намира ресурс за организирането на избори всяка година, че понякога и 2 на брой, и с това ще се справим. Няма по-гостоприемни от нас българите. Ние сме народ, който не би дал на ближния си, но на чуждия бихме. От желание да се представим най-най и от страх да не се изложим. Това въпреки че не е толкова но продължаващи коментари на личностна основа вече минават всякакви граници. Заради текста на песента Бангаранга се появиха преводи на текста и хореографията, с които едва ли не Дара вдъхновявала младежите към сатанизъм и окултизъм. Някакви 3 шестици, на които аз лично дори не обърнах внимание на физиономията и гримасите и въобще за всичко, което може да се сетите, когато търсите как да оплюете един човек, но най-яки за мен, ще си призная, бяха коментарите, като тези, че била изкопирала някакъв жест ли, мимика ли на Драгана Миркович, като си получавала наградата и че не можела да се изразява на английски език. На досегашния фон от политици, които освен да се ръкостискат и усмихват, Дара беше блестяща в изказа си на английски, моля. Смешни сте.
Но не искам да пропусна да попитам онези, които не спряха да повтарят какво българско има в песента Бангаранга, да ми отговорят на въпроса какво румънско имаше в румънското представяне с песента Души ме и визията на певицата и тази на сърбите също. Те харесаха ли ви? А дали са били подложени на такъв хейт от техните сънародници? Да. За румънската, доколкото подочух, е имало все пак някакъв, но по-скоро около песента и посланието, отколкото масов личен хейт срещу нея като човек. Но тук в България просто се прекали. Вижте един коментар на нас сънародник. Тази отрепка беше избрана на второ място, но корупцията и фалшивите им менеджери я изпратиха да ни представлява. Какво означава отрепка? Проверено в тълковния речник, това е морален буклук, пропаднал човек. Човек, който е възприеман като жалък, вреден, без достоинство или без морал, а понякога асоциален, агресивен или презиран човек. Уважаеми господине, вие познавате ли Дара лично? Дали вие не сте отрепка, която излъчва толкова много злоба, която усещам дори през мобилното си устройство, докато чета коментара ви? Напук на вас, Дара изпълни мисията си, да не зарадва хейтерите и да не разочарова феновете си. Това бе изключителна отговорност. Победата ѝ има широк обществен отзвук по целия свят и така ще продължава вече. Но разбира се, имаше и много разочаровани чуждестранни граждани, които са очаквали друг техен фаворит да спечели, което е нормално. Докато събирах данни за анализа за това видео, попаднах на много интересна публикация, където се обясняваше, че Израел е подарил победата на България, за да се окаже в последствие в ролята на жертва. Видите ли, ние сме изправени пред геноцид. Разбира се, това са само конспиративни теории и други подобни. Но най-силно впечатление ми направи изявлението на BBC във Фейсбук страницата си, която гласи следното. Ние сме много горди с Сам. Ти даде на Евровизия най-доброто от теб и ние не можем да ти благодарим подобаващо. И прочие, и прочие. И завършва със следното. Сам, ти си легенда. А тази легенда Сам с песента си "Погледни, мамо, без компютър" завърши конкурс с една точка и песента му представи британската култура на Макс. Разбира се, в кавички. Погледнете само как хората на Запад защитават и ценят сънародниците си, а ние тук ги мачкаме и забиваме в дъното. Просто не мога повече, мили хора. Злобарите не можем да ги променим, каквото и да им кажем, затова да ги оставим да тънат в мрака на мрачните си души. Каквито и да са били причините и обстоятелствата за тази победа, Дара и България я заслужиха и ние трябва да се гордеем. И то ужасно. Ето защо. Бангаранга е вече мания, обзела света. А съседката ни Турция не пропусна да се похвали, като обяви Дара за тяхна булка, с която изключително се гордеят. И ето още защо трябва да бъдем горди с тази победа. Adım göz kamaştıran ışıklara teslim ol. Bu gece kimse uyumaz. لن ينام أحد الليلة. مرحبا بك في الفوضى. Bangaranga,